нищо не знае. То сега като се върнах от Германия, взех си купих за спомен от Германия един часовник. Ем да си го носим на ръката, ем да огледам колко му и часо, ем да се фукам с него. Обаче на жената, и на нея купих подарък. Я, моята жена, никога не оставам без подарък. На жената й купих една чисто нова германска метла. Да мете по-германски искаш. Взех, че купи още един часовник, ама голем стенен. Отгоре на часовника има една куковица и колкото е часо, толкова пъти прави ку-ку, ку-ку. А пък отдолу път часовника едно е такова кръгло. И самандахерца насам. Ей, то часовник, що бели ми е направил, що нещо, не е за разправяне, ама нека започнем от начало. Сега нали знаете, че ние мъжете много обичаме да... Ние мъжете обичаме много да си къркаме те. Тая една вечер се бех заприказвал с една бутилка.